Αυτό είναι πάντα μέσα στο σπιτζό, δεν είναι ο τσάκο. Ωραία. Άρα. Το τι είναι το τραγουδιό. Κρίκο με που το πρόσβησε. Πολύ τη δουλειά. Βέβαια, φροζέρι σχόλιο τι είναι. Μπορεί να τον άσει. Στον πότσο του Ζακαμίλια σου. Α? Σου γνωρίζει στον πότσο του Ζακαμίλια. Τα κοζάνια. Πώς ξέρω πλάκα του Ζακαμίλια. Ξέρω, σου έδινε ένα καφέ. Бах то, педерас, казах му само адреса и веднага вика вика кай на командировка ли си тука. Кажи. Не, ти се знаят там. А само по къща според мен, какво му ще... По друго, по говора. Той как говори, ти как говориш. Нямам диалект, нямам мейко. Сария, Павел Банк.
пиянките ти се забиеха. Бах, то Мечо сваля пиянките. Деня. А, чурук. Ба, давай един... Как се отисва и тебя? Тогава дойде на 10 киселата джунирка. Това е тя. Тя она пък може да мириш направо на арабски джунир. Това деца снимах, това е била, са танцорка ли това? Да. Мириш на... Манджа. Да, манджа. Сериозно ли? Честно. А? А, то остри, то се не помага. Ти на кой мириш, че бе вайно? Аз на вайна да мириш по... колкото на... руженско варено. Под мисниците. Чакай да танцува, кути са момичета ви. Аз сега, бе. Кути са мажи, там има нещо. Няма ти спара до фърля. Водите цялата са бърши, няма грам да ти мириш, няма... Може най-рядко му не мириш, но това е пак това муши. Да, селско пръчка от Мадан, сигурно. Но добре, да изнамирала хляба си изкарала. Да, какъв хляба, бе. Значи красива като гледам. Особено втората път да си ги бе. Не е ли харесва? Не ли питахте за туйо, но и? В тази лудница, къде не бъдеш. Значи имаш ли работа след работа? Това тук ама оу. Работа след работа имаш ли? Това ще се съвки с тези. И не фърли боба. Ладата си афирам. Okay. Ако бях снимал съм с Мечо, никой нищо не вика, като се снимаме с тази курва и да напълниха хейса. Ух, да е бъдушина, какво толкова снимал съм. Това как мина от другата страна. Днес да посещаме това. Ради. Ти да видиш. Ай, го няма технология да знаеш. Сумята ли минава? Час снима тази и накрая ония бар бодигард, портиер, къде дори му направи забележка. Той като фана тези телефона и 15 минути да снима бах ти фотосесията ти е прави. Той снима толкова, ще кажеш, че не е жил жена. Мене, към нас е фъчка, дай ми то задържи. Час изпитвам водки с два компота и си отидете. Те ли се забавляваш?